Това видео е само за българи, тъй че аз трябва да си кажа моето мнение тук. Значи, трябва да видим сега, нали, какво ви е станало. Защото аз искам да кажа, че на мен българите направо... Сега, те не са лоши хора, те нищо не са направили, ама... Те защо са тъпи? Само това искам да кажа. Много ме траснат, като те спят само и те не могат да направят нищо. Ние изгонихме руснаците, ние каквото сложихме управители, които хич не гледат за нас. И ние сме много тъпи да казвам, че България ще стане по-добре. То няма да стане по-добре, ако вие сте такива, как да кажа, бокуци, такива деца за мен там. Аз не искам да ви обидя, ама вярно е, защото вие не сте заедно, защото вие все постоянно сте всеки сам за себе си, никой не иска да си помага, всеки трябва да бъде нали, сам да си е добре, а пък другите не ги гледат. Такова ме дразни. Тук поне искам да кажа, че тук са заедно хората. И поне като искам да кажа това, че сега вече спряха горевата заради войната, ама много да не скача хит, ще не могат да си помогнат. Те са страхливци. Нека ви напомня едно нещо. Левски и Бодев там, те там, нали, хората, те си сложиха животите си за нас, за да може България да живее, да бъде свободна. Ние какво направихме? Ние направихме още по-зле, защото ние сме тъпи. Естествено, никой от нас не може да бъде по-умен. Трябва някой поне да се стигне за това нещо. Аз съм виждала видеа от много различни хора, които те изобщо само коментират, само викат през телевизора, ама те не отиват там реално да протестират. Реално, например, да влязат вътре в парламента и да кажат, че стига вече. Те няма да се динат цените, те трябва да се снишат цените, те трябва поне заплатите да бъдат по-високи. То къде не се дига. Моля ви се, какво стана тук? Аз, като от България, искам да обясня, че това е нелепо, хора. Нелепо. Ние засипаме нашата страна. Ние усякаме всички дървета. Ние да засяваме. Ние само пари. Стига, бе. Има и хора, които искат да се гледат. Ви трябва да помогнете на другите хора. Да бъдат заедно. Като тук се води на английски, нали се води one people, които са хора. Да, вие може да кажете, аз съм от чужбина, аз не съм, нали, в моята страна. Ами не съм, защото е зле. Вие не го виждате, аз и другите, които са извън България, го виждат, че то е зле. То няма да се оправи, ако вие хора изобщо не скачате, Направо се дразня, като чувам, че вие изобщо изобщо не можете да се грижи за вашата държава. Ние преди нямахме армия. Всичките хора от цяла България се събираха и те се бореха за нашата свобода. Вие какво правите? Обяснете ми. Вие трябва да се дигнете малко. Поне, ако искате да стане България по-добре, целият народ трябва да се дигне от България. Целият народ трябва да се дигне. Вие какво ще оставите на тия управляващите, които само се гледат за себе си и те си имат пари и вие какво да влачите като някакви, какво да кажа, като роби да сте? Като Пеевски ви каза също вас, всички да вижте, вие сте роби. Вие какво казвате? Ами не, ние сме добре така. Моля ви се. Стига. С това поведение направо ме дразнете. Вие да сте и глупаци, вие да сте... Какво да кажа друго? Аз направо